Scott Health препоръчва всеки път, ще ви запознаваме и представяме проверени и одобрени продукти. За тази цел се доверяваме на Деси Славова. Здравей, Неда! Аз имам един талант, а то е именно да откривам полезни за здравето продукти. Днес ще си говорим за пробиотиците на ProLact. Като говорим за пробиотици, аз държа да споделя с теб и с зрителите ни съвсем наскоро. Прекарах COVID-19, слава Богу, много леко, каквото пожелавам и на всички, дано при повечето хора да е така. Доверих се на пробиотици и то точно на ProLact, защото те са българско производство. След малко предполагам, че ще ни разкажеш малко повече по тази тема. Те бяха сред предписаните ми медикаменти, наред с доста други. Аз силно вярвам, че това е една от причините за това толкова леко да мине при мен. Много се радвам, че толкова леко си го преболедувала и че сега си тук и че сме заедно. Днес ще си говорим и ще разкажем на уважаемите зрители за пробиотиците на ProLact. Те произвеждат натурални български продукти, които са базирани на формулата за съставяне на космическа храна. Благодарение на биотехнологичният си производствен процес, те съдържат 21 есенциални аминокиселини и полезни пептиди. Също така пробиотиците знаем, че влияят изключително добре на нашия организъм. Тези на ProLact съдържат и естествени масла и екстракти, чието действие се активира, когато полезните бактерии, които са ни приятелки, го разпръскват към клетките. И всъщност на това се дължи вероятно и уникалното им действие, точно на това съчетание на различни продукти и действия. Точно така. Интересно за ProLact е, че те използват една много иновативна техника, а тя именно естественото микро-енкапсулиране. И много сега сложно. Ще обясня. Много да, сложно звучи, но само звучи така. Микро-енкапсулиране означава, че добрите бактерии сами си изграждат една защита, която помага да минат през стомаха без да се разградят. Тази защита е изградена от протеини и полизахариди. Това е причината към пробиотиците на ProLact да не се добавят никакви допълнителни въглехидрати. А както знаеш и ти, и зрителите, въглехидратите често пъти не се отразяват добре на нашия организъм. Днес имаме нещо конкретно да представим, тъй като има богата гама, има голямо разнообразие от пробиотици на ProLact. Какво обаче ще ни покажеш днес? Днес ще покажем специално ProLact Rose Plus. Това е пробиотик на ProLact, който е създаден от козе мляко. В дневната капсула, дневната доза на ден са две капсули от капсулите вариант, в които се съдържат 1,2 милиарда бактерии Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. Вариантите са два. Единият е на прах, а другият е под формата на капсули. Виждаме и двата, тъй като има хора, които предпочитат да не приемат таблетки или пък имат непоносимост към приемане на медикаменти на прах, което е много удобно. Да, много са удобни и са много практични. Също така интересното за тези пробиотици е, че съдържат екстракт от роза дамасцена. Нейните свойства са доказани, че помагат болести на сърдечно-съдовата система и предпазват нашите бели дробове, а ние знаем, че COVID удря точно в белите ни дробове и затова трябва да се предпазваме. Много важно. Между другото, любопитно проучване сега ми хрумва да споделя и с теб и с зрителите ни, гласи, че хората, които знаем, че COVID-19 е за всеки, протича за всеки много индивидуално, но ако продуктите, с които се лекуваме, са от нашите географски ширини, има по-добро влияние върху собствения ни организъм. Точно, да, понеже казваш целта, розата и козато мляко. Това е целта на ProLact, да използват български и натурални продукти. Също така интересното специално за този пробиотик е, че той е направен от козе мляко. Има много хора, които имат непоносимост към краве млечните продукти и именно за това ProLact Rose Plus е подходящ точно за този тип хора. Код Health препоръчва ProLact с екстракт, нека да повторим отново, от роза и козе мляко. Да, точно. Чудесно. Така. Много ти благодаря. Деси Славова, очакваме те и следващия път с още полезни съвети. Приемам отговорно задачата. Не пропускайте рубриката Код Health препоръчва и следващия път, а сега останете с Healthy Morning, защото имаме още много полезни съвети за вас и любопитна информация.